Skopi uczennicy i uczenniczki, katomałki, wolne ptyczki. W dnešnuto video ще правим бат пашко чалендж. Чакай малко сега, нали миналия път се разбрахме, че това е колаборация. Освен това, искаш да кажеш back to school, демек обратно на училище. Аз го знам като чалендж. Бат пашко. Бат Гинчо ми го каза, дет му продадох сливата. Добре, слушай сега, аз ще подавам теми, че ти малко трудно хващаш посока. Много път знаеш ти, нищо не хващам трудно. Хубо, радвай там, нали, колаборация. Днешното видео се записва, че ще бъде с интересни и лесни идеи за направи си сам за училище, най-важни приготовления и ешеншали. Есеншали. Както съм си го записала, ешеншали. Ми то ми писна още от юли месец, като тръгна по магазините, ми наредили там едни щандови редове. С моливи, тетрадки, помагала. Още много миришна плажно маслота са ни трай. Мен ма заболява само като ги гледам портфела и душичката. Не ги срам, мастевче. Къде? Абе, как умери ти, при всичките ми уважения за сега, нали, не си ли минала малко периода за училище? Ми бети, щерката да не е лукова глава, бе. Освен това не ми са прайте вие всичките дърти магарици, да ги прайте тия видя. Бат Ташко, му ги прайте за гледанията. Кво си мислиш, че ни са святкам? Кво се търчи в тубито? Първа точка са тетрадките. А като бях ученичка, най-обичах тетрадката ми да крещи. Кака мери. Нали беше за дъщерята? Шш, това е GI-Line. Показвам. Лепите с лошинг тейп по корицата, да пише вашето име и после я фащате и драскате отгоре. Ама яко драскате. По-бамбашка. Маглете да не изкоробите мухавата. Така де, корицата. След това направо дърпате и махате лошинг тейпа. Лоши тейп. Да мълчиш ти. А, да. Видял си ти лош линчплейт, шлоним шпек. И се получава следната красота. И започвате да откъсвате. Отлепите внимателно. Ау! Ами, ако ви се струва грозно или не ви се получи, може просто да си купите по една тетрадка от Настан, Стеф и другите влогъри. Ексклюзивно и само в Офислайн Суперстор или от сайта на Едмунд за 2 лева без една стотинка. Виж ли как ти прави реклама? Ама това си е моя канал и съответно моите тетрадки. И в тетрадките има и талон за отстъпка. Сега искам да ми заделиш един органайзер, ото ни е с малката изненада за първите 1000 дете. Е, тук вече имаш късмет, защото първите 1000 успяха много бързо да поръчат и затова решихме да направим изненади и за следващите 1000, така че ако сте от първите 2000, които поръчат онлайн органайзера от сайта на Egmont, ето от тук от това кръгче, което се появява, или пък от първия линк долу в описанието под видеото, ще получите с него малка изненада. Мини купър ли ще е изненадото? Нали е малка? Мини, да си джеткам с него. Не, нещо малко и символично, какъв мини купър те гони. Моля ви, не очаквайте такива неща. А ако си поръчите органайзера, имайте предвид, че той ще започне да се доставя до вашите домове и адреси след 16 септември, а на 16 септември всъщност е и датата, на която той ще бъде във всички книжарници в страната, така че, знаете, цената е 12,90, 128 страници, твърди корици, 20 съвета за училище вътре в него. Добре, да! Разбрахме вече! Абе, тихо сега, освен това, понеже показахте огромен интерес към органайзера и към тетрадките с Office One Superstore, решихме малко да разширим обсега на нашето турне и да отидем в още 3 града, в които до сега не сме били. Така че супер много се радвам да ви съобща, че освен на 14-ти в Стара Загора, на 15-ти в Пловдив, на 16-ти в София и на 17-ти в Варна, ще бъдем на 22-ти в Велико Търново, на 23-ти в Сливен и на 24-ти в Кърджали. Така че ако сте в този град или в някой град близък до този и имате възможност и желание, елате да се видим. Всички дати, места, часове ще бъдат долу в описанието на това видео. Много ще се радвам да ви видя и с това нашето мини турне всъщност се превърна в едно голямо турне отново с 7 града. Не забравяйте, че на 15-ти в Пловдив ще бъде в Лапата. Аз съм голяма почитателка. Сега ще продължим с един лесен и ефикасен хак,
ако няма ти под ръка коректор. Взима ти едно рулово пластова туалетна хартия и един пиштак залепило силиконово и там дет ти писали кокомявка с о, лепи ти и плюска ти отгоре туалетна хартия, ма яко плюска ти. Най-добре взимете и научете българския да не се излагате. А доколкото разбрах и в органайзера на Стан, имало правила по-български. Има основни правила, правилно си разбравяме граматика, правопис, пунктуация. Стига се обяснявам кът булка, бе, нали в миналото видео го каза. Че си досаден, аман. Добре, да освен хакове и DIY, нямаш ли някакви съвети за грим? Всички правят такива по това време. Имам, нямам съвети за грим. Млади момичета ще ми се гримират и тия пусти бюти гората, само им повтарят. Сега ще ви покажа ежедневен грим с бюджетни продукти. Какво значи бюджетни, ми обясни? Това са продукти, които не натежават на бюджета и не трябва да чупиш касичката за тях. Да, де, диме кефтини, какво им викат бюджетни? Да забуламосват тука децата, да се плескат по хубавите им млади личица с най-долните помади. Да се опъпчат зорлин после като бебешко дупи след алергия. Как, Марче, много си, да не кажа, просто ограничена, защото вече има толкова сносни продукти на разумни цени. Има, бахори има. Но ако трябва да дам съвет за най-добрата визия за първия учебен ден, All One, All Stars, All Inclusive, ще е кръста, трети точки на покрусата. Взимате червило и почвате. Уста, бузи, клепач, уста, бузи, клепач. И това е достатъчно за едно младо момиче да е готово за първия учебен ден. Ужас! Щерка ти и тя помоли да я включим, понеже искала нещо да покаже. Само се надявам и тя да не е решила се гримира в стил трите точки на покрусата. Кой бе? Аз би, мамо! Така, здравейте хора и почитатели на Петю! Аз съм Бети и в днешното видео ще ви покажа как да си направите органайзер домашни условия в къщи сам самички. И ви обещавам, че ще стане много готино и много яко! Ако смятате това видео за полезно или интересно за вас, продължавайте да гледате! Пистия глупости, мащете! Айде! Еми, това са нещата за органайзера, които искам да покажа. Къде са 300 лева, къде ти ги дадох? Отидоха. Къде отидоха? На Бали или на Малдивич? Ми ето сега ще ти покажа какво си взех, мамо. Взех си една е такава пиндифлюшка, едни такива неща, които се лепкият на страниците, рекламили, емоджи, стикери, други стикери, мамо. И тук едно пъти картонче, което е бляскаво и розово. Знаеш, че наглобишам розово. И 30 лева даде за тия буклуци ли, ма? Не бе, мамо, ето това обувче, спомняш ли си? То е наше, ето тук ни е зайченцето. Стига глупости. Абе, Бети, той е органайзер златен, ще ми излезе на децата, ако тръгнат ще го правят. Нима глед, както тапунгер, като баща ти. Тук за 12 лева щях ти купа от на Стан органайзера, 12,90. Оле, мама, и той ли има органайзер? Еми има. Ти ми но ценца къде бля, когато го обявяваш. Хайде, събирай ги, събирай тия работи, отиде в магазина да ти върнат парите. Да разбирам ли, че с това се изчерпва всичко, което искаш да коментираш днес? Именно направи си сам ефектна тетрадка, лесен коректор с подръчни материали, грим за училище и да свиеш сърмите на Бети. Да, готова съм. Ако ви е харесал, освободи! А, не, това аз си го кажа. Надявам се видеото да ви е харесало и да не сте приели нищо от него на сериозно, защото аз лично харесвам супер много видеа с училищна тематика. Просто понякога има някои безумни лайфхакове и DIY проекти, които просто не се получават. Не знам, напишете ми в коментарите какъв е вашия любим лайфхак или DIY проект, за да разбера. Ако това видео ви е харесало, може да го споделите с вашите приятели и да им кажете, че ще можем да се видим в 7-те града на турнето, свързано с органайзера и тетрадките, което правим съвместно с Office One Superstore. Искахте да дойдем в още градове? Ето ще дойдем, всички дати и места ще бъдат долу в описанието. Тук може да гледате видеото, което направихме в канала на Fashion Junkies, а ето от тук може да поръчате органайзера и ако сте от първите 2000, които са поръчали, ще получите малка изненада с
с него, така че все още имате възможност да го поръчате. Ето тук отгоре може да се абонирате за канала ми, ако харесвате това, което правя. А долу в описанието на видеото ще се постарая да сложа линкове към Facebook събитията на турнето, за да не изпускате нищо. Това тук е Instagram профила ми, така че последвайте ме там, понеже доста често пускам важни съобщения и сторита. И това беше всичко. Ай, чао!